поставям за цел първо да не ви говоря за никакви числа, графики. Обещавам, че почти нищо няма да кажа за Erasmus за предприемачи, камо ли за европейски бюджет. И тъй като приемам, че до някаква степен умея да разказвам истории, а тази, дето знам най-добре е моята, ще почна. Като минеш през него, най-добър отпечатък ти остава в съзнанието. Аз мисля, че имаме проблем. И макар да съм си поставил за цел да говоря предимно за решения, по-оптимистично, защото ако не съм сигурен, че оптимизма помага, съм сигурен, че песимизма не помага в никакъв случай. Трябва да ви кажа, че имаме и такива, които трябва да решаваме. И ако щете вярвате, на идване качих 1100 пъти. От София до Перник. Ама ми беше достатъчно, защото ако беше до Дупница, пак щях да го оставя на Перник. Той човек беше завършил история. Тук. И ми каза, че не е могъл да се реализира, защото има световен заговор за тази работа, да не могат да се реализират българите, да ни мачкат. Разбора хора мислят по това. Не само за световните заговори, въобще системата ги мори, другия го мори, някой друг. Трябва да ви кажа хора, че най-голямата грешка, която мога да допуснем, е да мрънкаме. Нито ще живеем два пъти по-дълго, нито ще живеем два пъти по-добре, ако го правим. Единственото, което ще се случи, е да се загубим време. И затова, като дойдох тук, имаше неща, които не харесват. Откровено. Някой мога да ми е харесало нещо в стола, да ми хареса нещо в университетската база. Всеки имам вариант А, почвам да мрънкам и да откарам напред-назад. Вариант Б е да се кандидатирам в студентския парламент и да пробваме да натискаме, а оттам да свършим нещо. Това пъзде, че се получи. За два мандата. Това е малка скоба, която отварям. Обещах ви историята и тя ще почне много по-рано. Всъщност започва през юли 88, когато съм се родил. Съм се родил на стотини километра тук, Пазарджик. И най-голямото нещо, за което винаги е трябвало да обяснявам, това е било как така си от Благоевград, пък не си се родил тук. Това беше най-сериозното предизвикателство, да трябваше да преодолея. Защото макар да казваме, че сме европейци, че света е без граници, че се борим да пътуваме в Шенген, обаче за Благоевград. Си е от Благоевград, нищо, че има Шенген, нищо, че мога да пътуваш навсякъде, нищо, че тук има европейски коридор, ако не си се родил тук, не си от тук. Това е положение. Истина е, че не съм се родил тук, просто в този ден държах да съм близо до майка ми, когато се раждам, така че бях пазен. Винаги, до сега, каквото и да съм почвал, ставаше тегло по трудния начин. И тия хора, дето излизат да обясняват по телевизията или в YouTube, дето гледате клипчета, как му се получило от първия път, как е станало, да знаете, вятър работа. Това, което наистина те прави читав и въобще нямам преди себе си, то е провалите. Няма нищо страшно в тях. Трябва да ви кажа, че почти всичко, което съм правил, в началото е стартирало с грешка. С нещо, което не се е получило така, както съм си го мислил. Аз ще ви покажа, знаете си, тук ще ми трябва един това е много популярно разпространено, дето ти в главата ти е пътя един, равен, пчели, трева, а в реалността какво е? Пропасти, кантари, глупости, дето трябва да се пребориш. Ще ви кажа, това е причината да съм тук. Първо, че е специално за мен, да се върна тук при вас. Второто е, че от доцент Василев научих нещо още преди 6-7 години. И то, че това беше по теория на управлението. Тогава, когато расте човек, нали знаете житния клас как расте? Знаете? Е така. Това е житен клас. Аз не мога да рисувам, между другото. Обаче трябва да ви сериозно въображение, за да разберете какво правя. Това е житен клас. Това е житен клас. И според много култури, според много хора, така трябва да растеше в кариерата. Това е земята и растеше така. Ама истината, поне според него и почна да проверява на практика, е, че човек трябва да расте като оризовия клас. Така. Това е ориза. Така. Колкото по-нагоре, толкова по-здраво стъпи на земята.